Връщаме се в 2019. Българите гледат по-скоро отрицателно на правенето на бизнес у нас, показва социологическо проучване. Затова бизнесът иска медиите да не крият имената на успешни компании и това да не се счита за скрита реклама. Българинът мисли все по-негативно за българския бизнес и иска да научава повече добри новини за компаниите. Това показва проучване на агенция Тренд. Според допитването, почти половината от хората у нас смятат, че икономиката се развива в негативна посока. Една трета са убедени, че у нас не може да се прави успешен бизнес и че няма добри възможности за професионална реализация. Ние имаме десетки компании, които са световни лидери в своите сектори. Това е повод за национално самочувствие и гордост, а този успех някак си остава укрит. Ако само си говорим няма хора, най-много да задълбочим проблема, защото обезверяваме и тези, които искат нещо да направят. От Съвета за електронни медии застават зад позицията на бизнеса. Абсолютно подкрепям бизнеса в това техно желание, когато има положителни новини, бранда да бъде споменат. В своята практика съвета не е глобявал за съобщаване на фирма, на бранд, връзка с положителна новина. От компаниите твърдят, че българските медии казват имената на дружествата в негативен смисъл. Мониторинга на СЕМ обаче показва, че не е точно така. Коментираме само добрите новини, като понякога вие медиите спестявате имената на брандовете в частта лоши новини. Според съвета няма нужда от законодателни поправки, за да се съобщават поименно успешните компании и да има повече позитивизъм в новините.